За твоя история. А, така, нет, нет, Temptations и... Така. Така. Днеска за какво ще говорим? Ще говорим за тунели и VPN-и и какво е тунел и каква е разликата между различните технологии. Като ще разгледаме за какво се ползват, VLAN таговете как се използват, VPN-ите, какви типове са, какви технологии имаме за съответните типове VPN-и и няколко съображения за сигурност ще ви споменем. Така, първо какво е тунелирането? Имате ситуация, в която на вас ви трябва да прекарате един трафик, без този трафик да се разбере, че е минал през интернет или през съответния ви канал. Идеята на цялото това нещо е да вкарате този трафик в други пакети и да го пренесете през мрежата и от другата страна да му се махне външната част и това вашия трафик да се продължи на където си трябва. И това е най-простото описание, което мога да дам за тунели. Тунелите обикновено работят, работят върху Layer 2 и Layer 3. И обикновено носят Layer 2 и Layer 3. Само, че обикновено. На практика могат да носят абсолютно всичко, което има нагоре от Layer 2. Не? Като сме наясно, че тунела не може да носи Layer 1, очевидно. Всичко останало може да се носи от тунел. Зависи изцяло от технологията. Така, най-често тунелите се използват за да пренесете един трафик от вашата част на мрежа към друга част на вашата част на мрежа, само че на две отделни места. Разбирайте го, един офис тук, един офис тук и трябва да ги свържете двата офиса. На практика, за да ги свържете и да имате частни мрежи, този трафик ви казах, че по принцип не се ротира в интернет, защото ще използвате IP-та от ръвца 1918 и първия публичен рутер ще ви спре трафика. С VPN-ите на практика можете, и с тунелите грешка, вие на практика можете да вържете тия две места на едно място и да им обедините мрежата. По този начин вие просто предавате вътрешните си адреси по този канал през интернет или друга свързаност, която имате, към другия офис. Така, друго нещо, в момента адски много се използват тунелите и тук говоря само за тунел, не говорим за VPN, а само за тунели, се използват за миграция от IPv4 към IPv6 и обратното. Ситуациите ни... Наясно сте вече, че IPv6 е на изцяло друг протокол, няма как не да се работи без да апликейшъна ви да го поддържа. Обаче, представете си, че се намирате в една IPv6 мрежа, т.е. вие имате само IPv6 адрес. И искате да достъпите сайт, който се намира на IPv4 адрес. Опа, не, вие, ако нямате IPv4 адрес, вие не ползвате IPv4 протокола, не можете да се свържете с съответно тая гадинка от среща, дето ползва толкова старо IPv4. И... какво се прави? По средата някъде на вашия гейтуей обикновено или на вашия доставчик има тунел между IPv6 и IPv4, като обикновено този тунел е тип по-скоро NAT, който ви дава възможност да се мапнете вашия IPv6 адрес, да го мапнете към IPv4 адрес и да излезете да достъпите съответния сайт през IPv4. Но го имате и обратното. Представете си, че вие сте пуснали сайт, който е единствено и само IPv6 capable. В началото, когато IPv6 тъкмо навлизаше, такива бяха порно сайтове. Не, учудващо, но порното е движило интернета по принцип и порно сайтовете, сега очевидно аз бих искал да видя порно сайтовете и поради тая причина ще ми трябва по някакъв начин да достъпя IPv6 адреса. И имаме обратното, проксита, които ви дават възможност на тунели, които може да се вържете към някакъв IPv6 capable gateway и той да мапва вашето IPv4 адресче към IPv6 адрес и с него да може да достъпите сървъра. Това също е много удобно. Друго нещо, за което се използват тунелите е когато мигрирате от едно място на друго място. Значи, имам много приятели, на които доставчика им е казал, ти не можеш да се изместиш от мен, защото всичките ти адреси са при мен. И те на следващата седмица се им казали, ами, може да ми спреш сървъра, защото аз миналата седмица не го ползвам.
Причината, човекът миналата седмица чуе сетъп на тунел от машината там, където се намира в този дейта център, към другия му дейта център, да му се изпраща всичко, което идва на първата машина, да отива директно по тунела на втората машина. И след едно известно време, като минало DNS Propagation, просто спря, му трябва да спре първата машина. Това много често се използва. На практика това е основната практика за местене на машини в интернет, защото няма... Странно е, примерно в България все още използват метода... сваляме машината, качваме на камиона, разтоварваме от камиона, слагаме в другия дейта център. Тази технология, не архаична, не се ползва по принцип от хората, които местят големи количества сървъри. Защото ако трябва местите 1000 машини, това се струва скъпо и е сложно. Особено ако трябва местите от един щат в друг щат, както е щатите, а не е тук 500-600 км. Така, има други ситуации, когато на вас ви трябва да достъпите машина, която се намира вътре в вашата мрежа, която обаче машина по принцип няма публичен IP адрес. Вие искате да сложите публичен IP адрес и това може да стане или с NAT, или да пуснете тунел, който да е между вашия гейтвей, да мине през цялата част на мрежа и да, да се терминира на машината, на която искате да й дадете публичен IP адрес. Така, друго, еми това е, тунелите е толкова. Сега, тунели, някои хора наричат тунели VLAN тагинга. Значи, когато ви водихме Layer 2, ще е доста добре обясни VLAN-ите. Пак напомням, идеята на това нещо е да можете да си разделите мрежата на един свич на няколко по-малки свичлета все едно. Само, че давам ви пример, по който се използват VLAN-ите по принцип при интернет доставчиците. Вие отивате при един интернет доставчик, да кажем във Варна, и искате той да ви пусне един канал от Варна до София, за да си вържете двата офиса. Това нещо се случва по следния начин. Интернет доставчикът е във Варна и пуска един VLAN върху тяхната инфраструктура от вашия офис до офиса на доставчика. В офиса на доставчика този VLAN се превключва на друг свич, който минава от съответния доставчик към следващия град. Обикновено, примерно в България имаме директни оптики Варна-София, примерно това се включва на оптиката, на която му е Варна-София канала. В София обаче има друг доставчик. Вашия доставчик във Варна се договаря с другия доставчик в София, да си, кой ще бъде този VLAN, който се използва, за да прехвърлят вашия трафик от офиса на доставчика във Варна до офиса на доставчика в София. В София може да се окаже, че ви трябва и трети доставчик, този, който ви е доставчика за интернет в София, в софийския офис, да си говори с втория доставчик по средата, който се явява, за да си пуснат още един VLAN и този последния доставчик да ви пусне VLAN до вашия офис. И до тук ги виждаме един VLAN, който е във Варна, един VLAN, който е от Варна до София, трети VLAN, който е от София до София и четвърти VLAN, който е от доставчика вашия към офиса в София. С тези четири VLAN-а на практика на вас ви осигуряват един канал, който е цял от Варна до София между двата ви офиса. Много е хубаво до момента, в който не се получи следната ситуация. Друг клиент се обажда на някой от доставчиците по пътя и му казва, трябва ми и на мен е частен VLAN. И те четат, не четат документация и му дават абсолютно същия VLAN като вашия. Изведнъж така хубаво изолираната ви мрежа се оказва не толкова добре изолирана и кофтото е, че вие ако нямате софтуер, който да следи какви IP-та се появяват и какви MAC адреси се появяват във вашата мрежа, няма и да разберете, че това се е случило до един хубав момент, в който почнете да гледате някакви чужди снимки на вашите файл сървъри, които са публично достъпни за вашата лична мрежа, нали? Офисната ви мрежа, всеки пример може да пише на един файл сървър и изведнъж се появяват някакви неща, дето никой не ги е качал от вашите колеги. Точно това е проблема с VLAN тагинга, т.е. той ви дава възможност за тунел върху един виртуален канал, обаче на практика вие не сте сигурни за преноса на данни там. Другото нещо, принципно, освен тагинга, имате и още едно, тук сме IP DHCP поле, това е от IP хедъра, имаше едно поленце Type of Service.
Type of Service е преддефинирано няколко пъти, ви казах, и една от преддефинициите му, която е, мисля, че 2001 година, беше 2002 година. Тази преддефиниция казва, че вие ще използвате това поленце за Quality of Service. Като то е 8 бита, ще използвате 6 бита от него за Quality of Service и 2 бита ще ги оставите Currently Undefined. Така пише CU. Тия 6 бита се използват, за да може да приоритизирате трафика по някакъв начин, като вие кажете, нали, да, с какво приорити да бъде. Освен това, може да се използва и за разграничаване на какъв вид трафик да минава от него. Да използва, дали минава видео, дали минава аудио, дали минава нещо друго, да кажем, само дейта. Така, с това нещо вие може да кажете кое е по-важно за вас. Пак по подобен начин се използва. Освен VLAN тагинга, имаме и едни други технологии, които се наричат, едното нещо се казва MPLS. Не си спомням абревиатурата за какво беше точно не цялото, но идеята на това нещо е, че правите... Ние май имаме... Секунда само да видя, а то пък тук нямаше слайд, че така. Май имаше слайд за MPLS, така че ако няма, ще се върна на него пак. Разликата между тунелите и VPN. Тунелите са нещо, което ви предоставя свързаност между две точки, независимо дали това са мрежи или клиент и сървър. Обаче тази свързаност, тя не е криптирана. Тя просто ви дава възможност да вържете е тая IP мрежа с тая IP мрежа. Или е тая IP мрежа с този IP клиент. Но това е, което може да направите с тунелите. С VPN-те обаче нещата стават малко по-различни, защото вие добавяте криптиране на трафика. Освен това, обикновено имате авторизация за този криптиран трафик и освен това, с тях си гарантирате, че информацията е дошла от правилното място. Т.е. първо имате авторизацията, второ имате криптирането и на трето място имате сигурност, базирана на първите две, че информацията, която е дошла при вас, идва от хората, които са изпратили, мрежата, която е изпратила. Има VPN-и, които не предоставят криптиране. Тези, които не предоставят криптиране, предоставят само годните неща, т.е. авторизация, но пак plain traffic минава и авторизация и достоверност на информацията, нищо повече. Т.е. някой може да ги подслушва. Това не ги прави по-малко VPN-и, пак са VPN-и, просто нямат криптиране. Insecure са, не, така да го наречем. Така. Нетворкът не е само тунел, защото VPN по принцип може да се направи на VPN технологиите, които се използват, обикновено стават виртуални рутери за вас. Тоест, те не са само end-to-end тунели, които свързват две точки, независимо дали това са две мрежи или два клиента. Те вече се явяват рутери за вашата мрежа. Тоест, може да си направите допълнителен рутинг отгоре, рутинга на интернет. Не, представете си го така, отпада ви интернет, имате три офиса, отпада ви интернета в един офис, този офис обаче му е останал VLAN connectivity-то към другите офиси, т.е. единственото нещо, което вижда този офис, вече не е интернет, а само вашите други офиси. Автоматично можете да си преротирате трафика за интернет през някои от другите офиси, които имат интернет, което е много готино. И това нещо може да се случва изцяло автоматично вътре в някои от технологиите, които ще ви покажем днеска. Така, по принцип, VPN в момента събира тунел и VPN в едно. Включва VLAN-и, включва MPLS tagging, включва IP clause, абсолютно всичко под едно име. Затова трябва да благодарим на колегите от маркетинг отделите, много мразени от мен хора, въпреки че те са, може би, втория по големина отдел в нашата фирма. Това също е така. Което е слайца. Network based VPN. Така. Добре. Тук има въпрос, сигурно. Няма. Добре. Така. Network based VPN-ите. Network-based VPN-ите са на практика
тези VPN-и, които свързват две мрежи една с друга. Което няма значение дали използвате само един доставчик, дали вие сами сте си пуснали оптиката и отгоре сте пуснали тунел или тагинг или VPN. На практика това просто казва, че свързвате мрежа с мрежа. И още една мрежа трябва да се джони към вас. Така, сайт-то-сайт VPN е същото нещо като network-to-network, само че разликата е, че тук не сте ограничени до една мрежа, ами тук може да имате примерно 10 на 20 мрежи и тук да имате 10 на 20 мрежи и VPN-а сам да се справя с това цялото нещо. Като обикновено сайт-то-сайт се има предвид, че имате, че използвате untrusted мрежа между двете неща, докато при предното по-често се има предвид Network-based VPN, когато имате, използвате само един доставчик или поне няколко доставчика, които ви гарантират. Вие имате подписан договор, че това вилан е само за вас, нали? И няма да казвам, че България не може да се съдите много по тия договори, но нататък. Имате, когато минавате по несигурна мрежа, правите сайт-то-сайт VPN. Аз лично ви съветвам винаги да правите сайт-то-сайт VPN, независимо дали вие сте си платили за канала, дето е само за вас. Няма да ви казвам колко много фирми, не само в България, но и на цял свят са пострадали от това, че са си мислили, че connectivity-то е било само за тях, независимо дали е в дейта център или в между градове, няма значение, винаги използвайте сайт-то-сайт VPN, за да си вържете всичко в една мрежа, която ако не администрирате вие, ще сте сигурни поне, че никой не може да ви влезе в мрежата. Ако вие сами сте направили мрежата, вие сами сте положили оптиката и така нататък, то тогава да кажем, че може би сте сигурни, че никой не ви е прекопал оптиката и не ви е сплайснал още веднъж, за да направим main in the middle, не? Така, имате и друго нещо, имате ситуации, в които правите тунел между двата офиса, да кажем, и след това върху тунела, който сте направили, тунела го използвате просто да имате една IP мрежа, която да ви е обща, по която смятате, че не, това ви е unencrypted мрежата. Обикновено това нещо се случва, когато имате повече от 5-6 офиса, защото е по-лесно направо да си направите една нормална мрежа от тунели, която да е с ръчно рутиране, BGP-та и така нататък. И отгоре върху нея, само на важните неща, да пуснете VPN-и между важните свързаности. Това също е доста добър вариант, обаче е доста голям overhead. Примерно, ако разчитате отгоре върху това да минава доста трафик, просто махнете тунела и тагинга. Няма смисъл от тях. Вървете си директно по стандартна мрежа. Няма смисъл. Така. Сега имате и друг кейс, който много повече от вас са запознати с него и това е remote access. Трябва да се бачкате от вкъщи и за да работите от вкъщи трябва някой шефче да ви даде достъп, да може да админа да ви направи ключ към VPN-а, да ви настрои клиента и така нататък, да може да се вържете от вкъщи към офисната мрежа. Много хора го използват това нещо, използват си интернет, за да могат да се вържат към офиса и от офиса да си свършат цялата работа. Така, технология. Това няма значение тия. Така. Така, принципно, как би трябвало да изглеждат нещата, но само би трябвало, според това на кой леер работят съответните VPN технологии, и тук са малко описани, PPP over Ethernet, PPP over ATM, MPLS и VLAN тагинга работят на Layer 2. След това отгоре на Layer 3 имате IPsec, имате AOIP, което е на MikroTik един друг протокол и след това имате на транспортно ниво имате PPTP, AutoTP, IPsec, тук NAT, над травърсала, да, съгласен съм, че вършат същото нещо. След това имаме тези, които са минали, използват TCP и UDP върху тези протоколи, правят разни неща. Тук имате OpenVPN, Tink, SoftEther, доста са, има нататък още други, там има
едно време, какво беше, хамачи и разни други такива неща има, които са точно, те използват TCP UDP, използват SSL обикновено за encryption. Какво? Remote desktop-а не е тунел. Имате такова логмин, се казва... Логмин? Да, хамач. А, като хамач, той ми... Не съм Windows човек, не, разберете ме, благодаря за поправката. Така, и ако мине малко по-нагоре, има такива, които форвардват само самия апликейшън. Тези, които форвардват само самия апликейшън, са вече много специфик. Има такива, дето върху е това нещо, Layer 7, т.е. има апликейшън, който взима целият трафик и после го прави по друг начин от другата си страна. Такива са, примерно, тунелите върху DNS, върху ICMP. Това върху DNS е най-бруталният такъв и SOX тунелите също са такива. Така. Сега. Вилените, по принцип, имате, не, обясних отгоре-отгоре за какво се ползват, обаче трябва да се върнем на това, че то е тагинг технология. Това с объркването на таговете може лесно да стане. Освен това, сигурността му е сигурност по MAC адреси обикновено и то по MAC адреса на destination-а, т.е. ротирането на трафика в Layer 2 се базира на Destination MAC адреса. И Source MAC адреса обикновено нямате той, кой знае колко филтри по тях. Нямате никакво криптиране. Върху вилана носим Layer 3, което ни е IP, IPv6 и така нататък. Може да имаме NetBIO и други такива Layer 3 протоколи. След това имаме, как изглеждат нещата, имаме Ethernet, върху Ethernet имаме VLAN тага и отгоре носим IP трафика или IPv6 трафика. Както казах, това е основният начин да си докарате частен канал между два офиса в един град, в два града и така нататък. MPLS е друга технология, значи, като са развивали 802.1Q VLAN-ите, са установили, че има проблем. И този проблем е, че когато искате да направите рутинг, наистина истински рутинг, а не просто свичинг в свичовете, да направите рутинг базиран на това кой колко си е платил, кой е най-близкия свич, към който може да го вързиш и така нататък, се оказва, че VLAN като екстеншън на Ethernet не е добър начин за рутиране на този трафик. И Ethernet като цяло не е добър протокол за предаване на данни за ротиране между ISP-та. Не? Говорим си, едно ISP сервира примерно 10 000 офиса, всеки, от тия 10 000 офиси, всеки един от тия офиси има собствена мрежа и най-вероятно да кажем имат 10 000 тунела, които искат да пуснат, което означава не, в нашия случай 10 000 тага, които те искат да пуснат към други 10 000 края. Дотирането на тия пакети навънка през една тръба от този доставчик става сложно нещо. И там идва MPLS. MPLS се използва точно за това да може да кажете да маркирате все едно, да направите IP, все едно да имплементирате IP, обаче на Layer 2. И не е точно IP, протоколът по принцип е доста сложен, но най-просто казано е, можете да го направите site-based routing, да кажете ето в тази част на мрежата се намират ето и тия вилани, в тази част на мрежата се намират и тия вилани и така нататък и много лесно да разхвърляте цялата си мрежа по всичко, което имате като свързаност. MPLS девайсите приличат изцяло на свичове, на практика са просто по-сложни свичове, имплементират MPLS протокола за Layer 2, при тях обикновено ситуацията е да носят Layer 2, Ethernet директно, но има случаи, в които просто могат да носят директно Layer 3, ако сте си купили, просто правят свързаност. При MPLS имате абсолютно същия проблем, който е при VLAN-ите. В един момент от времето може да ви объркат ID-то и да влезе чужд трафик във вашия, така го наречем, частен канал. Възможно е. И затова обикновено върху тия технологии, пак казвам, трябва да ползвате някакъв VPN.
MPLS носи IP или Ethernet, т.е. Layer 2 или Layer 3 трафик. Тук сме написали, че се ползва масово за доставчици на услуги, разбирате масово извън България. В България да ви доставят MPLS дори до офиса е сложна работа. Аз съм говорил с няколко доставчици, защото ние имаме офиси извън София и не се налага да правим някакви такива свързаности. Оказва се, че MPLS не могат да ми доставят, нали? Дори най-големите доставчици в България. Те може да си го ползват вътрешно, ама на мен няма да ми го дадат дори да си платя. Жалко, но факт. Така, следващите неща. Point-to-point протокол. Това е протокол, който е изключително стата, един от първите протоколи, които са разработили за тунелиране, така да го наречем, нали? За да може да се вържете на към друга мрежа. Point-to-point протокол поддържа авторизация, като имате два варианта. Единият ви е Extended Authentication протокол, втория вариант ви е Microsoft Point-to-point ето няма значение, МПП. Това нещо носи Layer 3, но в някои ситуации, в зависимост от това какво точно искате наистина да постигнете, в редки случаи има да носи и Layer 2. Много редки случаи. Това се ползваше едно време, когато на Microsoft им се използваше IPX протокола. Ако искате да пуснете, а пък PPP беше носещата среда, по принцип, тогава носихме Layer 2 по PPP. Откакто IPX изчезна, слава богу, всичко, което носим отгоре върху PPP е Layer 3 протоколи. Така, обикновено се случва да имате серийна линия за PPP, обикновено, защото след мъничко ще видите PPP over everything. Отдолу имате някаква серийна връзка, която серийна връзка се има предвид на сериен модем. Тук не говорим кабелен модем, не говорим на... Говорим си за ADSL, DSL и нормалните серийни модеми, които се вързват и ви осигуряват на серийна линия за изпращане и получаване на данни. Това са много стари неща. И освен това, ATM-ите също са серийни линии, т.е. върху ATM линиите, ASDN-и и така нататък, върху такива неща се използва PPP, за да вържете двете среди. Защо? Защото на практика физическата ви среда отдолу не е нормален кабел, ами е аудио, предавано аудио, което на практика енкодвате цифрите в аудио сигнали, от другата страна девайса ги декодва и ги прави отново цифри. И поради тази причина тя се измисли протокол, който да е ефективен за точно този начин за предаване на данни, защото Ethernet върху такова нещо е... не може. Така, PPP over everything. Имате point-to-point протокола, на практика в хората са видели, че може се ползва за много неща и са го обюзнали максимално. Като по принцип PPP върху него носим Layer 2 и Layer 3 и нещата седят е така. Първо имате PPP over Ethernet. Доставят ви на вас Ethernet в къщи, дават ви кабелчето, вие се вързвате и ако не си настроите PPP over Ethernet, вие не получавате интернет. Вие получавате Layer 2 свързано с цялата мрежа на доставчика, обаче нямате IP. Нямате мрежова маска, нямате гейтвей, нямате DNS, нямате нищо. Затова след това получавате измислен PPP over Ethernet протокол, който е тип, представете си го по-скоро като ARP протокола. Изпращате една заявка в мрежата на Layer 2, бродкаствате навсякъде, абе търся си тук един концентратор да ми се обади. И концентраторът се обажда и казва, аз съм тук и... клиента изпраща нов пакет и казва, аз искам да се вържа. В този пакет обикновено има авторизация, информация за авторизация. От другата страна казва, да, авторизиран си или не, не си авторизиран. И ако му кажеш, да, авторизиран си, следващия пакет, който идва е пакета с... започва да се вързва към съответния MAC адрес, да се изпраща данни, директно данни. Тия данни от двете страни хендълва софтуера и ви прави връзката, тунела. Върху тази връзка двете страни
сървъра ви, т.е. там е концентратора, ви насипва през този канал, ви насипва информацията за IP адрес, мрежова маска, gateway, DNS и така нататък, всички настройки. Или вие си ги имате ръчно сетнати от ваша страна и след това вие вече получавате Layer 2 или Layer 3 свързаност, на зависимост от това какво сте се договорили двете страни на PPP-то. И нещата там изглеждат така. Ethernet, PPPO е върху Ethernet-а, върху този протокол имате PPP. PPP over Ethernet е на практика само начин за предаване на данни през Ethernet, който е същия начин като този начин за серийната линия. Идеята е, че те са просто са премахнали, разцепили са point-to-point протокола няколко части и са махнали Layer 1 нуждата, там начинът за предаване на данни за Layer 1 и са го заместили тук Layer 1-то да бъде Ethernet кабел, а не сериен модем. И върху това, върху това PPPoE се пуска PPP протокола и след това върху него обикновено имаме IP, но както казах, можем да носим и Layer 2 върху него. Така, следващото нещо ни е Over ATM. ATM няма да ви обяснявам какво е, но приемете го, че е просто по-адванст функционалност на телефонните мрежи да получавате по-големи канали, тип ISDN, ама по-умно измислено. Значи имате ATM-а, което ви е пак серийна свързаност. Върху тази серийна свързаност имате PPPoA протокола. Идеята пак е, че използвате девайса е различен. Не е модем, не е Ethernet, не е LAN карта. И за този девайс се измисли друг по-кадърен начин да се предават данните. И точно затова имаме PPPoA. Върху PPPoA-то пускане стандартното PPP и върху него Layer 3, Layer 2. Така, PPTP... Point-to-point тунелинг протокол. Сега, тук се абюзва PPP-то пък максимално. Значи, тук използваме Layer 4 на практика, защото имате, както виждате, върху Layer 2 имате IP, върху него имате GRE-тунел или UDP, GRE-то след мъничко, и върху тези двете имате PPTP-то. И след това PPTP-то е просто оптимизирано, за да може да предава данните в GRE-тунел или просто в UDP пакети. И след това имате PPP и отгоре имате IP. Същото нещо и долу за UDP-то. Безумно могат да се наслагват VPN технологиите една върху друга. Аз съм бил в мрежа, в която пакета, който изпращам аз, минава през 6 или 7 тунела бяха насложени един в друг по средата на мрежата, което е безумие. Не може да си представите колко по-голямата част от трафика ви е на практика контролни данни за всичките тунели. Така, след това има заради горните неща, хората се сети, че могат да направят PPP върху SSH. SSH е Layer 7, това е application на практика. И те хората се сети как да направят така че да юзват SSH конективитето на Layer 7, тъй като той ви предава на практика серия на данните, защото това са данни чарактер по чарактер, които получавате, а PPP-то точно по такъв канал работи и се сети, що ми пусне едно PPP отгоре и върху PPP-то да си пуснем сега вече, каквото ни трябва допълнително. Това изглежда по този начин, имате Layer 2 свързаност, върху нея имате IP, използвате TCP протокола, върху TCP протокола използвате SSH, върху SSH пускате PPP и отдолу пак имате IP. И нещата почват да влизат в много дълбоки води тук. Дега, следващото нещо, което имате е L2TP, Layer 2 Tunneling протокол се нарича това нещо. Това е страшно разпространено, поради простата причина, че е лесно за имплементация и наистина дава лесен начин за достъп, като е плъгабъл, доста плъгабъл измислен. И точно заради това му плъгабилите, това лесно екстензабилите на протокола, той е толкова разпространен. Използва минава върху Layer 2 и ползвате IP, ползвате UDP и върху UDP-то пускате Layer 2 Tunneling протокола. Layer 2 Tunneling протокола може да носи по принцип
PPP. Това му е стандартният начин на работа. След това, освен това, може да носи Ethernet и може да носи MPLS хедери. Няма никакви проблеми да носи MPLS хедери. Тоест, на практика, L2TP може да носи всичко, което е Layer 2. Абсолютно всичко. И по принцип протокола няма собствено криптиране и до тук само PPP, за което съм ви говорил, има собствено криптиране. Останалите няма. И L2TP, за да има криптиране, т.е. хубаво криптиране, използва IPsec обикновено. Сега много от телефоните ви имплементират L2TP. Обаче на почти всички телефони има една отметка там за security-то. И ако нея кликнете, използвате тунел, по който минават прозрачно вашите данни и на практика не са криптирани между вас и сървъра. Има ситуации, в които това е желан ефект, но в повечето случаи това е просто мисконфигурация. Сървърите имат възможност да дизейблнат връзката от клиенти, които не са си включили от криптирането, но там пък админите от Мързел обикновено забравят да кликнат съответната чавка в Windows или на графичния веб интерфейса на съответното устройство, защото аз лично познавам доста малко админи, които лично те са се сетвали L2TP сървър на Linux или Unix, без значение. Повечето директно дошло има на Cisco-то и 5-6 командички на Cisco-то, накликали са го там на Dell девайса, на EdiQuasi и като не цъкнеш съответната чавка, до тук беше със сигурността на този тунел. Когато използвате L2TP с PPP, на PPP-то задължително трябва да включите допълнително енкрипшена, защото и тогава PPP-то е принципно не енкрипнато. Искам да ви кажа обаче, че във всеки един случай, в който вие ползвате прием при PPTP или при PPTP или при PPP over някакъв друг канал, който може да се подслушва, който се подслушва стандартно примерно с TCP dump, скрипт-кидитата PPP-то не го разбират, защото той е толкова архаична технология, че повечето изобщо са чували за него. Така че ако искате просто да избегнете само скрипт-кидита, PPP дори без encryption ви върши работа. Това е само за скрипт-кидита. Всеки един нормален security анализатор би казал, че PPP-то е щупено. Няма смисъл да се мъчите с него. Като цяло, тя имате преди, че MPP е encryption, т.е. Microsoft-ския encryption, са го чупили 6 или 7 пъти и все още е щупен. Няма имплементация на MPP, която да не е щупена в момента. И то не говорим, че имплементацията е щупена толкова, колкото самия протокол по дизайн дава възможност лесно да щупиш encryption. И точно по тази причина аз казвам, че е щупен. Не, че няма encryption. Така, LIP е протокол на MikroTik. MikroTik са една фирма, де се занимават само да правят мрежови девайси. Принципно правят много готини неща и той си е Layer 3 тунел. За него нищо не мога да ви кажа, просто включили сме го тук, защото е разпространено, особено в България има супер много MikroTik девайси. Просто са хубави. И затова сме го включили, иначе никога не съм го ползвал и не съм чел достатъчно, за да мога да ви кажа повече. Така, OpenVPN. OpenVPN и IPsec са де-факто стандартите за VPN-и в света. IPsec е доста по-разпространен, но пък OpenVPN е доста по-лесен за сетъп. Така, OpenVPN се използва за да вързате обикновено два офиса или повече офиси и също се използва, за да може към същия този сървър да вързате и ремонт клиенти. Това е готиното, че там не го правите тунела между една машина и другата машина само, а можете да го направите едновременно, хем да вързвам двата офиса, хем всички да могат да се вързват към двата офиса сървърите, които сме пуснали. Изключително удобно нещо и не е много сложно за конфигуриране. Има и по-лесни, но не е и много сложен за конфигуриране. Върви върху SSL, т.е. за да има криптиране се използва Secure Socket Layer библиотеката, като се използва имплементацията на OpenSSL, която лично аз смятам, че поради причината, че е толкова отворена и разпространена, смятам, че е не най-сигурната имплементация на всичките криптоалгоритми. Така,
върху OpenVPN може да носите или Layer 2 или Layer 3 трафик, няма значение. Картинката изглежда по долния начин. Имате IP, не, Layer 2, IP. Отгоре можете да конфигурирате OpenVPN да работи или по UDP, или по TCP. И върху него се пуска SSL. И после върху SSL се минава OpenVPN самия протокол, който носи вече отгоре си IP или Ethernet. Сега ще спра тук за малко на SSL-чета. OpenSSL ви дава възможност вие да си направите сертификати, да използвате сертификати, които са ви подписани от third party фирма, такива каквито сте си и купили, да използвате PKI, което ви дава възможност да използвате смарт карти за авторизация. Освен това, в OpenSSL библиотеката имате възможност да използвате крипто токенс, тия, които банките ви дават, не натискате едно бутонче, то ви показва едно номер, че въвеждате си го и така може, така се авторизирате. Тоест OpenSSL имплементира абсолютно всички secure стандарти за авторизация. Поддържа ви възможности за конфигуриране само без сертификати, конфигуриране с дъми сертификати, които имат просто все едно pre-shared key и възможност все пак да не използвате нищо друго като авторизация, освен една парола, наистина само парола. Така че OpenVPN с SSL-а си, на практика и тъй като OpenVPN имплементира всичките тия части от SSL, за разлика от другите VPN технологии, това го прави много флексибъл. Т.е. той може да работи едновременно с система, която ви поддържа само SSL сертификати и с друга, която поддържа само пароли. Едновременно може да ви го направи това нещо, което другите не могат да ви го постигнат. Принципно, като почнете да правите по-странни конфигурации на OpenVPN, той става сложен за конфигурация. Това е досадното нещо. Другото, което е също досадно на OpenVPN е когато го правите сайт-то-сайт, вие трябва в OpenVPN ръчно, за съжаление ръчно, да опишете коя мрежа през който Neo ви идва в момента, което е проблемно, когато искате да правите динамичен рутинг и така нататък, тия неща вече стават малко по-сложни. И обикновено затова хората правят ако имате три офиса, всеки един от тия три офиса има връзка към другите ви два офиса и след това върху е това нещо, което са общо 6 тунела на практика, се прави BGP и се пускат интернет, така че да може да им се ротира интернета през целия офис. И като отпадне нещо, да може да достъпате всяка една от другите мрежи. Ама стават, както усещате, сложни сетъпи, това не е готино. Така, след OpenVPN, сега ще ви разкажа за SoftTether. Това е нещо много яко и ще почнем отдолу нагоре. Той се използва за, най-често се използва за преминаване на Great Firewall в China. Това е услуга, която една фирма е предлагала вече 4-5 години. Този софтуер до сега е бил freebie, т.е. не е безплатен, но никога не сте можели да му видите софтуер. От преди месец и половина това е open source софтуер. И готиното на SoftTether е, че каквото ви казах до сега за всичките тунели, абсолютно всичките го има вътре в него. Т.е. всичко. Може да го вържете към каквото и да е. Той работи с OpenVPN, работи с LTTP, работи с MSSTP, което е там един друга технология за тунелиране на Microsoft. Работи и с PPP. Т.е. вече нямате тунел, който да не се покрива, тунелинг технология, която да не се покрива от този демо. Всичките тия неща ги имате и е open source. Използва SSL, обаче работи с IPsec. Така че изведнъж това става не, the ultimate tool. Не, до сега това беше OpenVPN. Аз вярвам, че от тук нататък много от open source средите ще го адапнат това нещо и OpenVPN просто ще почне да залязва. Така, върху това нещо, очевидно можете да носите Layer 2, Layer 3, така както съм го описал тук. Готиното е, че можете да работите върху TCP и UDP. Сега, за OpenVPN и за SoftTether, честно казвам, не знам, хубаво е да знаете, че на много места ще ви филтрират VPN-ите по всякакъв начин. Едно от нещата, които най-вероятно няма да ви филтрират, това е DNS-а.
Но и все пак ще искат да можете да достъпите някакви неща в интернет. И на местата, където не ви филтрират DNS, е хубаво да си пуснете OpenVPN или SoftTether на под 53 на някаква IP. Така че винаги да можете да се вързате на UDP на под 53, да можете да си пуснете VPN-че към вкъщи, към офиса и така нататък. Ние го правим постоянно. И е много хубаво нещо, гарантирам ви. Така, някакви въпроси до тук. Фарсито, няма въпроси. SoftTether Антонов може да ползва SSL, то си го пише тук на слайдчето. Използва SSL, ама може да използва и IPsec за предаване на данните. Така, други въпроси чета някой? Няма, добре. Продължаваме нататък. Tink. Това е едно нещо, което аз преди доста години открих и съм изключително доволен юзър на това нещо. Идеята на този демон, на този тунел, е да правите full mesh VPN. Не, това, което ви казах, че е гадно с OpenVPN и да конфигурирате през кой тунел, коя мрежа ви идва. Tink го прави on the fly. Сам си обменя тая конфигурация с всички останали участници в мрежата и съответно той ви се явява рутер. Той е много готин, малък софтуер, който не е много разпространен, но тъй като и отдолу работи с SSL, докато не щупят SSL, тинка се работи. Аз вече мисля, че 11 години го ползвам това нещо и не съм имал никакви грижи с него. Това работи без да съм променял конфигурацията до 11 години на местата, където го ползвам. И съм го апгрейдвал. Това е готиното. В общи линии идеята му е да може да кажете, имам 5 офиса, искам да им направя VPN мрежа, вържи ги. От гледна точка за клиенти, това нещо се поддържа единствено под BSD и Linux и съответно не е много удачно за remote work, но за системни администратори обикновено върши доста хубава работа. Най-често аз лично съм го виждал да се използва в infrastructure mode, т.е. да вързвате отделни мрежи. Side to side VPN, а не ремонт. Така. Следващото нещо, обясних ви доста VPN-и, сега ще се върнем малко пак на ниско ниво. GRE тунел и IP-IP тунелите. На практика имате две възможности да тунелирате IP трафик. Единия е, едната е много проста, имате Layer 2 трафик, имате IP header, в IP header имате още един IP header. Това е като VLAN QNQ технологията, т.е. имате един VLAN tag, вътре имате още един VLAN tag и чак след това имате хедера на съответния протокол, който носите на Layer 2. Тук обаче на Layer 3 са го направили също нещо, имате IP header и в IP header носите друг IP header, който вече носи някакви други протоколи. Идеята е, че вие настройвате от едната страна на единия рутер тунела и казвате всичкият трафик, който идва от IT IP-та, аз ще го славам в IP тунел, който ще изпраща IP пакети направо към тази друга машина. На другата машина казвате, аз получавам пакети от тази първата машина и когато получавам пакети от нея, ще проверявам вътре дали има IP header след IP header и ако има IP header, ще го разпакетирам след едно дошъл от това IP. IP-IP тунелите най-често се използват за миграция на трафика, защото са най-лекия начин за мигриране на трафика. Точно е това, което ви казах, единия data center, другия data center. Пускам си IP тунелите и просто пренасям IP трафика нататък. Няма никакъв encryption. Тук това изобщо не е за encryption. Идеята му е просто да мувнете трафика от едното място на другото място. И това нещо го направите възможно най-оптимално. И за да стане оптимално, очевидно трябва да е леко. И най-лекия вариант наистина е този. Другото нещо, за което също много често се използва, това е за IPv6 тунел. Да си пуснете. Да си пуснете тунел от вашия рутер до рутер, който е IPv6 capable, за да може да си достъпите IPv6, за да ви достави IPv6 свързаност. Тоест, тук може да носите Layer 2, IPv4 и в IPv4 да носите IPv6. Или обратното. Другото нещо е GRE тунела.
Гре тунела вече е малко по-сложен тунел. Не, за разлика от IP, тук имате един Gre header, ето е това, което съм ви описал отдолу, който ви дава вече sequencing, така нататък, доста допълнителни неща, като едно от нещата, за които го харесват хората, това е, че има чексум на пакетите, които той изпраща. Така че нещо по пътя, ако се е прецакал, няма нужда да ви се ретрансмитва целият IP пакет на ново, ами и да имплементирате по някакъв начин в софтуера, че сте изгубили даден IP пакет. А на практика вече имате някаква поредност на данните и знаете дали нещо е изгубено до вас. Не? Тип, все едно сте сложили TCP, ама не е баш TCP, ами е тунелинг протокол. Затова много по-често наистина се виждат гре тунели, когато вързвате, особено като местите трафика. Освен ако не е в същия дейта център или не, да сте сигурни в свързаността между двата дейта центъра, повечето хора сетъпват гре вместо IP. Нещата там, ето виждате ги по-ясно. Тук имате IP протокола, имате гре хедъра, който ви слага няколко флага тук, като ви казва какъв... дали имате допълнително някакви хедъри върху гред на хедъра. Това е тип IPv6, както е направен IPv6. И там имате първи хедър, той казва какъв ще бъде втория хедър, какъв ще бъде третия хедър и така нататък. Всеки следващ казва какъв е следващия хедър. При гре имате само гре и още един възможен хедър. Просто тук казвате дали имате друг хедър, ето ви го флаг с полето. И след това казвате наистина какъв протокол ще носите и това тук е протокол type. Като тук е записано 800 за IP. И след това върху това нещо носите IP обикновено, IPv6 или IPv4 върху гре тунела. Така, IPv6, IPsec. Това тук е безумие. Сега ще ви обясня. Няма въпроси тук. Някакви въпроси, някакви? Добре. Значи безумието IPsec. IPsec не е протокол. IPsec е просто наименование на една група от протоколи. И тъй като е наименование на една група от протоколи, когато някой ви каже, че има IPsec, вие задължително трябва да проверите какво точно той има предвид. Защото имплементацията има различни видове имплементация на това нещо. Първо имате Internet Key Exchange протокола, който е взаимозаменяем с Internet Security Association and Key Management протокола, които работят на под 500 и се използват точно за обмяна на кюовете, т.е. за авторизацията се грижат. След това имате отгоре, имате Encapsulating Security протокола. Този протокол се използва, за да можете да, след като вече сте измислили с годните два протокола, двете страни са се не са се авторизирали, ами си предали Secure Key, така че не да могат да криптират данните вече, се използва ESP протокол, за да може да криптирате със съответния key данните. И след това имате и Authentication Header протокол, който този протокол ви дава възможност да се авторизирате. Годните два разменят ключове, с които първия разменя първия леер IK и ISAC-MAP, обменят ключовете. ESP-то обработва информацията с тия ключове, но по никакъв начин вие не сте се авторизирали между едната и другата страна. Ако искате да имате авторизация, то тогава включвате и Authentication Header протокол. Трите неща може да си ги съберете както ще пожелаете. Това цялото нещо казва, че е IPsec. И наистина може да ги съберете както пожелаете, защото някой може да каже, аз ще имплементирам IPsec, но ще имплементирам само IK. И отгоре няма да имплементирам encapsulating протокола, директно просто с този ключ ще криптира, моя application ще криптира данните. Тоест не използваме ESP, а използваме моя си application, си прави каквото си иска от нататък. Нямаме авторизация, т.е. ако по средата някой успее да подслуша по някакъв начин да успее да вземе ключовете и да почне да инсъртва дейта в в стрима, нямаме авторизация, не знаем откъде са дошли, просто идва информацията и това е влязло вътре в нашия канал. Encapsulated Security Payload протокол ви дава тая възможност да сте сигурни, че съответния пакет идва от място, откъдето идва с Q
key, който вие вече знаете и сте си го обменили, с authentication header вие си гарантирате, че този пакет, както е гарантирано, че е криптиран и идва от място, което знае този ключ, е също и идва от място, което е авторизирано да прави това нещо. Тоест, това ви е един вид филтъра. Вие authentication header. И тунелният му режим по принцип, защото той се ползва в два режима, като тунел или като клиент директно, тунелният му режим обикновено е Layer 2, IP, след това върху IP имате някакви опции за authentication header, т.е. това е optional, не е различни имплементации, да го кажем, и след това върху него имате ESP, това ви носи данните, и сега върху него имате IP протокола и носите вече Layer 4 данни отгоре. Гадното е, че този тунелен режим на практика в повечето си имплементации, визирайте в BSD и в Linux, променя рутинга на пакетите. Тоест, когато минавате през IPsec, е тук заради този протокол ESP, на практика заради ESP, а заради това IP, дето го имате и тук, имате втора рутинг таблица, която е само за IPsec. И стават ни много големи мизери по принцип, защото повечето хора гледат едната рутинг таблица, казват всичко е наред, и докато дойде човек, където е сетъпал VPN-а, IPsec на тунела, да каже, че по принцип през този тунел изобщо не минават тия IP-та, защото ги нямат баня в съответната рутинг таблица, може цяла седмица или две да останете без свързаност между двата офиса. Виждал съм това нещо, но е неприятно, защото наистина трябва да се прочете малко повече, както виждате, това са 5-6 протокола, които трябва да се научат, за да може да подкарате IPsec като хората. И съответно тя и 3-4 имплементации да научите, за да може наистина да разбирате с какво си говорите. Не много хора го разбират това нещо. На практика обаче пък е много лесно направено в телефони и разни такива девайси да се използва IPsec, включително в Windows. Щракаш IPsec, там въвеждаш да използваш сертификат или парола и всичко 6. Изведнъж за клиента изглежда много, много лесно. Другия вариант е да го използвате само в транспортен режим, т.е. това обикновено се използва между телефоните вече и сървъра. Там идеята е, че вече имате използвате авторизация и ESP и след това върху ESP-то сте пуснали директно данните на програмата ви. Само данните на програмите минават. Така. IPsec поддържа страшно много начин за авторизация. SHA-1, MD5, AES и така нататък. Всичко, което се поддържа на практика в... не всичко, извинявам се. Но повечето неща, които се поддържат в OpenSSL, ги има имплементирани в IPsec имплементациите. IPsec, най-разпространената му сървърна имплементация, говорим за Unix и Linux, това е FreeSwan. Но има и други, но FreeSwan е най-често използваното нещо. Тя имате предвид, че IPsec, много големи части от него са разработени от RSA Security Group, тая голямата security фирма, и някои от тях даже са патентовани от тях. Примерно, малко е сложно използването им, затова в FreeSwan ги няма имплементирани. Поддържан странни готин начин за поддържане и пришият key, сертификати и така нататък, пак всичко, което се поддържа от, не всичко, повечето неща, които се поддържат от OpenSSL библиотеката, защото използва нея. Някакви въпроси тук? И сега и писека някакви въпроси, странно. Така, тук избрах една много интересна картинка. Значи, IPsec работи, връщам се тук, IPsec, както виждаме, работи на Layer 4, т.е. върху IP, само authentication header, ESP и след това нататък. И сега тук забележете какво има. Значи, имаме IPsec header, след това имаме ESP header, имаме ESP 4 там header, след това имаме Gray тунел, в който имаме Gray header и в него имаме IP. Това е странното нещо. Идеята тук е, че използва се IPsec, за да може да се направи side-to-side VPN и след това отгоре му, за да е по-лесен рутинга, се пуска Gray тунел и в Gray тунела слагаме нашия IP трафик,
който е истински IP трафик, който искаме да използваме. Грето ни няма да е енкрипнато, т.е. грето ни по принцип не е енкрипнато, обаче тъй като сме сложили в IPsec, изведнъж то става енкрипнато. Готино, но един layer overhead, втори layer overhead и чак тогава ви е вашия трафик. В този случай аз направя същащно, защото тук е по-брутално. Вие имате voice тук. Voice е time sensitive и е такова нещо, като го натоварите на 2-3-4 VPN отдолу, го забавяте без изключение. Няма начин да не го забавите, защото това нещо трябва да се обработи. Това нещо се обработва в CPU-та, а не в хардуер. Тоест нямате грешка. Почти нямате хардуер, който директно да ви работи с IPsec. И дори да имате с IPsec, след това, ако веднъж сте премахнали този хедър, след това го става грето. Грето вече няма да имате хардуер, ето веднъж ще обработи IPsec и след това обратно ще го върне в хардуера да обработи грето. Това е много малко вероятно, защото тя е доста флексибъл хардуер, пък хардуерите не са най-флексибъл нещата обикновено. Така, SSH port forwarding. Това е нещо, което аз адски много харесвам, защото в Linux използваме SSH, в Unix по принцип. Имате няколко начина за използване на SSH. SSH е софтуер за Remote Administration, който ви дава текстов достъп до Remote сервера. И през този текстов достъп ви казах, че може да пускаме character и не може да пуснем PPP примерно. Обаче, освен това, може да направим и друг трик. Можем да направим така, че да прекараме графичната програма, която трябва да излиза на нашия екран тук, да я пуснем на друг компютър, дето работи е там отзад. Аз не искам да се разхождам до края на залата, имам SSH достъп до машината на края на залата, мога да конфигурирам SSH сървъра от другата страна по такъв начин, че той да приема forwarding за графични application. Което какво означава? Той може да ми направи тунел между мен, моя компютър и компютъра отзаде, в който тунел ще предава на практика как изглежда програмата, която аз съм стартирал. Не е това прозорче как изглежда, кога го местя, къде го местя, какво точно се случва с него. И това нещо го предаваме от компютъра отзад до моя лаптоп и на практика графичната среда, вместо да се стартира на компютъра отзад, там се стартира самата програма, но графичните изображения излизат на моя компютър. Това е един много як хак на SSH, който ви дава възможност наистина да пускате ремоут графични апликейшени с изключително голяма скорост на вашия си компютър. Това става, защото се използва X протокола върху SSH. Графичната среда на Linux и Unix е направена с всяка една от тия графични програмки, които виждате, не всяко едно прозорче, на практика предава данни през мрежови сокети към сървъра, графичния сървър. И графичният сървър му казва къде това нещо ще се изрисува. Съответно, програмката аз мога да я стартирам на друг сървър, някъде другаде в мрежата, да тунелирам този протокол към моя компютър и на моя компютър на практика той постоянно пулва информация от моя компютър, моя графичен сървър, пулва информация, получава информация от отсрещната страна за къде съм преместил апликейшена, какво съм кликнал, какво трябва да ми се покаже на екрана. Само, че това не са данни, както е Remote Desktop-а на Windows, който ви показва пиксел по пиксел ви копира разликата между екрана на Windows от другата страна и Windows на вашия компютър. На практика това казва само какво имате. Предава ви текст, вектори и така нататък, но не ви предава пиксели. Затова и протокола е много по-бърз. Самия X протокол ви дава възможност да опускате ни през мрежата Plane, обаче като опускате през SSH, ви е сигурен application. И това е много красиво решение, защото ние това нещо сме го ползвали като бяхме по-малки, сме го ползвали, за да може да направим с една по-мощна машина и примерно 20 почти супер слаби машини, примерно 386 машини, и това е много слаба машина, да може да пуснем всичките сложни програми тогава, примерно
GIMP да пуснем, да пуснем повече програми. Те всичките работят на една машина. Е там централно в стаята, обаче имаме 20 терминала, които използват всички тия програми на тая мощна машина. Така офиса ставаше много ефтин. Така, другия вариант на SSH е истински port-forwarding. Истинският му port-forwarding режим прави следното нещо. Казвате на SSH сервера, слушай на еди кой си порт, казвате на SSH клиента да се вържи към този порт и на SSH клиента му казвате, след като се вързал за отсрещния порт там за SSH, нека да нарисувам това нещо с диата, защото иначе ще ви объркам. Едия. Така. Това ни е единия компютър, това ни е другия компютър, само че не може би ще ги направя по-големички, за да стане по-добре. Така. Значи това ни е единия компютър, това ни е другия компютър. Сега е тук, това ни е SSH сервера, който слуша това, това тук, ще го направим червенчко. Това ще остава черно. Само че ще ги разменя, само извиняйте за забавянето. Така. Значи, между тия два SSH сервера правим някаква връзка. Така. Да кажем, че това не е клиента, това не е сервера. На клиента му казваме, слушай на ето под. На сервера му казваме, слушай на ето под. При което вие правите връзка от клиента към сървъра и на сървъра почва се слуша на този под, клиента се слуша на този под и вие просто вързвате даден апликейшън, му казвате вържи се на този под и на практика вие се вързвате на този под от другата страна. Това може да го направите да слуша и от двете страни, може да го направите от едната страна само да слуша, т.е. ето е тук да слуша, а пък тук винаги когато дойдат пакет от този порт, през този тунел да отива към ето този порт на тази машина. Тоест една посока или може да го направите в двете посоки. И готовното в тази ситуация е, че вие казвате, правите го само за един порт, но може да го направите през SSH. И ако вие пуснете SSH, на практика може да го направите през този порт да си прекарате, примерно Web Proxy. Или друга ситуация има, когато върху SSH-а се пуска SOX сервер. Това е Socket Secure Protocol, се казва SOX-а. И това е Layer 7. Това е прокси. Така най-ясно да ви стане. Това е прокси. И вие може да го пуснете върху SSH-а и той да използва двата, това е SSH connectivity между двете страни, за да може да ви праща пакети от едната страна към другата страна и от другата страна да излизат на където иде. По принцип SSH рядко се ползва за SOX, ама има и ситуации, в които това просто се налага, защото е по-лесно. Така, тук не са описани всичките, защото това е стара картинка, но по принцип не, ако ви трябва да имате Layer 3, на практика абсолютно всички да тунелирате Layer 3, на практика всички имплементации го тунелират. Ако ви трябва Layer 2, нещата са малко по-различни и тогава вече ще трябва да погледнете повече, да се обърнете към VLAN, OpenVPN, SoftTether, LTTP, този тип тунели и VPN. Така, Layer 2 нещата повечето добавят много по-голям overhead, като изключим VLAN и MPLS технологиите. Другите добавят доста голям overhead върху трафика ви. Само че пък, както казах, VLAN и MPLS технологиите са много сензитив на човешка грешка, а тази човешка грешка, искате или не, се случва. Не, кофтито е, че се случва. И аз ви го казвам това от опит и от моята болка, защото това съм го преживявал в щатите, където сме ползвали инфраструктура и в България тук. Тази човешка грешка никой няма да ви плати по никакъв начин, независимо какви договори имате подписани с тях.
Пробвали сме го, не се получава. Аз съм имал с дни и седмици трафик, който не е мой във виланите ми и са ми казвали, че това е моят трафик и после ходи да обясняваш, не, че нямаш сестра. И така нататък. Не го препоръчвам, не разчитайте на това нещо. Ако трябва да пускате бързо нещо, да, пуснете си вилана, а след това, като се успокоят нещата, спуснете VPN отгоре. Това е моята политика. Така, защо ви трябва тунели? Защо трябва да слагате OpenVPN на 53-ти под? Защо ще ползвате SSH, за да се тунелирате нещо? Освен нещата, за които досега ви говорих, ами имате ситуации, в които влизате в един офис и казват, тук Facebook е забранен, Twitter е забранен, ICQ-то е забранено, Skype го няма, не знам си кое го няма и така нататък. Аз супер много се изнервям на такова нещо. Значи, ако хората сами не се контролират, няма такова полиси, което да ги контролира. Според мен администраторите не трябва да ставаме падари. И това не ни е работа. Но по някакъв път се случва и като дойде някой шеф, че каже така, много ми е смешно, като дойде някой шеф и каже, сега на администраторите искам да им забраниш, на системните администратори искам да им забраниш Facebook. Всеки един системен администратор има поне една машина, да не кажем, че може да има много повече машини някъде в интернет, до които може да се върши. Един порт му трябва, един единствен порт му трябва отворен, а пък системните администратори по принцип имат повече портове отворени, защото тя си вършат работата. И ще се пуснат каквото им трябва и ще излязат от тази мрежа. Как да го обясниш на някой идиот, който казва, че трябва да го филтраш? Няма такова нещо. Никакъв шанс. Да не кажем, че има други, които казват така, ами ние искаме да ви филтрираме интернета, за да си платите за интернет. Тази ситуация също е много тъпа понякога. Отивате на едно летище и казват, трябва да платите $20 за половин час за интернет. Също някакси тоя оверпрайс, да кажат $5 за час, веднага бих си го платил. Обаче за 20 вече почват да прекалено скъпо е за цените, които се има за свързаност в интернет в момента. И в тия ситуации ви трябва нещо е такова, да ползвате един VPN, да си го настроите на 53-ти порт и да направите разни други тарикачтини, за да излезете от съответната мрежа и да имате интернет. Така, opportunistic тунели, IPsec-а има едно нещо, което се нарича opportunistic IPsec. Идеята му е една имплементация, FreeSwan-а, точно има такова нещо, позволява ви на практика до момента непознати страни да могат да се вързват в VPN. Идеята каква е? Използва се DNSSEC протокол, за който ви говоря утре. DNSSEC протокол, като в DNS запис на някакъв домейн е описан кия, който се използва от едната страна. В DNS запис на друг домейн е описан е описан кия на другата страна, който се използва. Използва се DNS за обмяна на кюовете. След като кюовете са обменени, оттам нататък се използва Challenge Response алгоритъм, за да може да се авторизират двете страни. След авторизацията на практика вече се пуска IPsec отгоре и така нататък. Може да прочетете повече в двата линка, където съм ви дал, но идеята е просто, че вместо вие да раздавате сертификатите, примерно с OpenSSL и SoftEther, когато вие използвате self-signed SSL сертификати за всички клиенти на, на OpenVPN-а ви, на VPN-а ви, извиняйте, на практика вие трябва да генерирате тия сертификати и да ги дадете на всеки един клиент, предварително да му ги дадете ръчно, на флашката и тук е конфигурацията, тук ти е SSL сертификата и това ми е root сертификата, за да можеш публичния root сертификат, за да можеш ти да се вързваш към моя VPN. Това е много хубаво, обаче отнема супер много време. Представете си, че просто можете да настроите едни DNS ключове и изведнъж само да му кажете, това е твой хостнейм, настрой си твой хостнейм и ще можеш да се вързваш към нашия, към нашия VPN тунел. Прекрасно, само с един хостнейм, няма кюве, няма пароли, няма нищо. Вие само сте авторизирали съответния кей, вие сте си ги настроили с DNS-а си и всичко работи. Отчудващо, но работи. Но е готино, идеята на това нещо не е да имплементира изцяло анонимус VPN connectivity,
но идеята му е да ви улесни сетъпа за IPsec VPN. На практика, от гледна точка на системните администратори, хично го улеснява, но от гледна точка на юзерите, не все пак само трябва да запомниш IP-то или хоста на VPN сървъра и собствения си IP или хост, който са ти дали. Така, и другите трикчета, които аз много обичам, са тунелите върху DNS. DNS протокола ще ви говоря утре, но на практика това е много прост протокол върху UDP. И с него резолваме от hostname IP, от IP hostname. Готиният трик е да използвате върху този протокол, т.е. да използвате протокол, да правите DNS query-та и да получавате DNS отговори и в тези query-та и отговори да вкарате тунела си. Истински тунел. Много готини имплементации. Същото нещо го има и върху ICMP. Идеята на тия неща е точно случая с летищата и разни други такива глупави payment системи. DNS така е нещо, трябва да се пусне. И DNS като ви го пуснат, не, освен ако не са го филтрирали изцяло, имам предвид винаги да показват само техния сайт, ако ви пускат, ако имате DNS resolving, без значение дали имате отворен 53-ти порт, защото най-вероятно няма да имате, може да използвате една атака, която се нарича DNS DNS recursion и на практика изпращате си вашите пакети през техния DNS сървър, те стигат до вашия DNS сървър и вашия DNS сървър отговаря. Само че от вашата страна това, дето отговаря, не е ваш DNS сървър, ами е вашия VPN сървър, който разчита тази информация и ви отговаря с VPN отговора. От ваша страна това, което изпраща DNS заявката, не е ваш DNS клиент, ами е VPN клиент и си получава отговора и така се прави много готин DNS тунел. Същото нещо важи върху за ICMP. Ами, ако се пусне ICMP протокола, което повечето хора правят, за да могат се да бъгват мрежата, интернет. Следващите неща са в офисите обикновено. Това са нещата, по които се използват за обратното нещо. Най-често тези web proxy-та и SOX proxy-та се използват, за да могат да ви филтрират трафика. Казваме, филтрираме абсолютно целия интернет, не ни интересува и така нататък. И това нещо да не го правим като идиоти, не всеки ден да следим дали си сменили IP-тата тия сайтове. Пускаме едно транспарент web proxy, насочваме целия web трафик към него и това прокси от името на клиентите изпраща реквестите към интернет, като получи реквестите ги предава обратно на клиентите. Това е много готина практика и се използваше с години в българския интернет, за да ви кешират малко повече информация локали, така че да не им излиза толкова скъпа международната линия. Мисля, че все още се ползва в някои интернет доставчици. Сокса от друга страна е нещо, което по-често се използваше, за да може да се даде авторизация за интернет достъп, не толкова за филтриране. За Сокса малко повече е ръвца 1928 и страничката в Википедия. Някакви въпросчета тук? Аз исках да попитам за DNS, както казвам, по тунел. Да. Не кешира ли доставчика самата заявка? Има такива заявки, които са задължително да не бъдат кеширани и ти можеш да ги използваш точно тези неща. Другото, което е имплементациите, няколко от имплементациите правят много готин трик. Ти правиш звезда.host.domain.com, т.е. нека да го опиша по-ясно. Това е нещо. Така, значи имаш звезда.hostname.domain.com и реквестите, които се правят са към .hostname и така нататък. След това другото ти е приемал към BBB и самия имплементацията на клиента прави реквести към random hostnames. А пък hostnames, като имаш звезда отгоре, всичките се резолват на съответното IP. Това цялото нещо сочи към това IP HIX. И готиното е, че ти като направиш звезда hostname, ти можеш винаги да избегнеш кешинга на твой доставчик, като просто генерираш рандом хостове. Тия рандом хостове можеш като искаш и по номера на пакета да ги бъдеш, не, няма значение. Ти можеш просто да избереш едно 8 цифрово число и то да бъде достатъчно голямо, не, или 10 цифрово число, и то да бъде достатъчно голямо за твоята връзка. Сега, като примерно лапне, може да софтуера автоматично да реконектне просто. Няма никакъв проблем с това нещо. И по този начин да ходят да се мъчат, не, да ви филтрират.
аз само трябва да сменям, примерно, първия чарактер и изведнъж вече това е абсолютно други хостове, да си ги кешират. Колкото искат. Това си е техен проблем. Добре, въпрос, че на някой друг? Добре, ами, тъй като явно успях да бъда доста по-бърз, колкото очаквах, ще минем и към DNS. Само да видя това ли не е всичко. Да, това не е всичко. Тук няма DNS. Проблемация. За какво е DNS протокол? Това е съкратено Domain Name Services. В началото, като е била много малка мрежата, говорим се за ARPANET, а не за интернет, тогава в мрежата е имало 10 до 30 сървъра в началото, докато е била много малка. И когато искаш да си асайнеш някаква IP, просто питаш локал интернет човека, какво IP да си сложиш. Не е имало DHCP-та и така нататък. Всеки сам трябва да си избира IP. И освен това, тъй като тия 30 сървъра не е било малко, не е в началото, повечето хора са ги помнили на изус IP-тата им, ама след едно известно време се сетили, че не е нужно да ги помнят на изус и са създали едно файлче на Unix-ите и на Linux-ите. Това файлче се казва etc/host. И в това файлче се записва IP адрес, space няколко и след това host name, така както искате да се казва съответната машина. Обикновено това са неща, като например да кажем гугълския DNS 8.888 интервал и да не ми се казва не, там host name на Google, нека да видим какъв е той в момента. Ще стане. Така, за да не ми се казва това нещо, аз мога да добавя в hosts само че секунда. Така. Много дежурно. То ще стане, ама. Тук трябваше да ми го резолне. Няма значение, нещо може би съм си пипнал по хост. Няма да го гледам сега. Идеята е, че не се сключи. Просто host.conf съм си, host.conf съм си баднал нещо. Не ми резолва през хост файла за пинга. Възможно е, защото аз си правя експерименти по моята машина. Така, идеята е, че принципно като пингвате даден хост нейм, който вие вече сте си описали в този файл, то автоматично го резолва от този файл до IP-то, което вие сте описали. Сега забележете, че тук няма .com, .net, .pesho, няма значение. Идеята е, че тук просто пишете някакъв стринг от букви, който на вас ви е познат и по този начин вие запомняте този IP адрес, т.е. вече не помните IP адреса, помните само хост нейм. Готино е това нещо, много добра работа върши и до момента се използва. Обаче, това нещо в момента, в който се е разраснала мрежата, изведнъж не са станали 100 сървъра и всяка седмица са добавили по 2-3 нови машини, изведнъж се оказва много сложно, защото какво се получава?
Аз да кажем съм в Бъркли, добавям си моя компютър, обаждам се на администратор, че в нашата мрежа и му казвам, сега хостфайла е там, си добави, моята машина ще се казва Hackman и тя се намира, нали, това IP. Администратора си записва е това в неговия си файл и го публикува на едно FTP. От FTP-то до края на седмицата другите администратори са дръпнали това файлче и са си реплейснали тяхното, обаче са аплоднали друго. И нашия администратор сега трябва да пулва тяхното. И много трудно е бил хендлинга на този текстов файл, защото това си е текстов файл. И с времето хората са установили, че тя е някакъв протокол за менажиране на тия неща, защото не става така на ръка да се мъчим като грешни дяволи да пишем в хост файл. Така. И този протокол е Domain Name Service Protocol. Domain Name Service Protocol е дървовиден протокол, т.е. структурата му е дървовидна. Неговата идея е, че всичко започва от точка, т.е. това е основата на DNS протокола и след това имате Top Level Domain. Това с Top Level Domain-те, интернет регистрарите последните две години почнаха съвсем да го размиват и мен лично почна много да ме притеснява това, защото едно време имахме тия Top Level Domain-и бяха съкръщенията com от commercial, net от network, org от organization, edu от education и gov от government и имаше mil от military. Това бяха всичките Top Level Domain, т.е. зависимо от това дали вие сте фирма, мрежа, организация, университет, училище или там или какво си, или държавна организация или военна организация, ние дефинираме какъв ви даваме такъв поддомейн. Тоест, ето е, нещата как изглеждат, имаме точка, тая точка е разцепена на .com.net.org.edu.gov .mil и вие след това си избирате някакво име, примерно тук ще кажем ibm.com, следващото ще кажем am6.net и тук ще кажем няма значение какви организации и така нататък. Идеята е, че тук вие си избирате името, това е ваше, то е след точката. На практика това цялото нещо примерно би изглеждало ibm.com. И резолвинга се прави така. Намираме първо сървъра, който отговаря за точка домейна. Тези сървъри се наричат root сървъри, защото това е точката или основната, рута на дървото, основата на дървото. След това ги питаме за това, кои сървъри отговарят за тия топ левел домейни, които се казват ето така. .com. Няма никакъв проблем, питаме ги. И след това на практика root сървъра ни връща едни адреси за този, за тези, които хендълват .com. След това на тях ги питаме кои сървъри отговарят за IBM. И тогава какво се получава? Имаме едно, питаме root сървърите, две, питаме TLD-то, top level domain-а, и три, питаме domain сървъра. И чак след това вече може да получим отговор. Идеята на това е, вие питате първи, втори, трети, кеширате всеки един отговор локално и тогава вече колкото пъти ви попитат, вие нямате нужда да направите резолвинг към поне първите две. Поне първите две. Не кажем, че обикновено ви първите три. Директно знаете резолвинга за IP адреса. Идеята е тоя хостнейм да може да го насочим на някакво IP, да кажем 6666. Ясно? До тук. По този начин работи, това се нарича прав резолвинг. Идеята на първоначалното такова е измислен точно за това, за прав резолвинг, т.е. от някакъв хостнейм да може да вземем да резолвнем IP. Това е много хубаво, обаче имаме и другото нещо, ситуация в която ние трябва да резолваме 666 IP-то, какъв хостнейм има. Което обаче е напълно различно от правия резолвинг, защото пак се използват root сървърите, само че тук имате един специфичен subdomain и nadddr alpha. Ето тия
топ левел домейн ARPA, който си има subdomain in ADDR. За IPv6 беше in ADDR 6, мисля. Не съм сигурен или in 6 ADDR. Не, in ADDR 6 мисля, че беше. За IPv4 вие in ADDR. И на практика след това тия сървъри назад са малко по размити. И надявам се, не съм преглеждал изобщо презентацията, тъй че ще видим какво пише тук. Така, хост файла, да, това нещо ви го обясних. Пораснало, станало сложно. Windows, това за Windows също не важи вече, защото е на практика на друго място с новите Windows. Така. Иерархичната структура се оказва много полезна и лесна за поддръжка. Защо? Защото ако всички знаят кои са root серверите и примерно имаме само примерно 5 или 6 root сервера, нещата стават много лесни. Всеки пита root серверите и ги пита не за крайната точка, а пита само за другата част, която му трябва. Тоест, всички питат root серверите само за тази част на домейна. И следващото нещо, което е самия домейн, както го знаем всички, за него се пита следващата част. И така, следващата и следващата част. Ние може да разцепим това нещо на много, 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 много сървъри. В момента, на практика, използваме root сървърите са до F-root сървър, смисля. Секунда, сега ще ви кажа. Добре, до mroot servers. Искам да ви кажа, че в София имаме root server. Той даже е в MA. Root server за мисля, че или F или J root servers имат копия в София. И така, идеята е, че вие тия неща ги разделяте на примерно тия 15 сервера до mroot серверите, от A до M. За всеки един получава и тия IP адреси и на практика това файлче, дето го катнах току-що, с тия IP адреси е единственото файлче, което всички трябва да имат. Всички в целия интернет трябва да имате това файлче, за да могат да правят резолви. От там нататък, след това аз питам някой от тия всичките IP-та, го питам кой отговаря за кои IP адреси отговарят за .com при мен. Грешка. Добре, той дига ще го покажа, ама не си как се схорчи. Плюс 3, бе. Нет. Така. Питаме някой от глобалните root сървъри и първо питаме за кой отговаря за .bg домейните. И те ни връщат ето тази информация. Това са DNS сървърите, които отговарят за .bg домейните. След това питаме някой от тия BG сървъри. Го питаме за кой отговаря за Unisofia BG. И той ни казва, ето е тия DNS сървъри отговарят за Unisofia BG. След това питаме за кой отговаря за FMI Unisofia BG. И той казва, като питаме някой от тия, избираме си на рандом принцип, и питаме кой отговаря за FMI. За FMI отговарят и тия DNS сървъри. И най-накрая питаме някои от тия DNS сървъри какъв е IP адреса на FMI Unisofia BG. Това е цялата идея, като идеята е, че всеки един от тия сървъри по пътя може да така разцепено
това става все по-лесно и по-лесно. Колкото повече дървете, колкото по-голямо ни става дървото надолу, просто имаме повече сървъри, които клиента трябва да попита, защото то се разцепва. Секунда, диета естествено ще помогне в тази насока. Така. Това ни е root сървъра, това ни е TLD сървъра, след това от него имаме хоп, от TLD сървъра отиваме тук за един сървър за Unisofia BG. Това тук ни е root сървъра, това тук ни е .bg сървърите, избираме си един от тях. За тези само казват кои са следващите за всичките домейни. Този тук вече трябва да знае за всички субдомейни и така нататък. В тези субдомейни тук може да имаме още колкото си искаме такива разцепени и това нещо може да расте надолу колкото си искаме. Разбирате ли? Така. Така. Опс. Готовното в тази ситуация е, че единственото нещо, което забавяме обикновено е, че трябва да обходим повече сървъри. Обаче след като е измислен DNS протокола, хората се сеща, че няма нужда да всеки път да правите всеки един клиент да пита всички тия сървъри, защото това означава, че колкото повече клиенти имаме, толкова повече реквести има към рутнейм сървъра. След това същия брой реквести ще има, т.е. не същия брой, за всичките BG домейни ще има, за всеки един такъв BG домейн ще има реквест към ATIA. И по едно време хората се усеща, че може да направиш нещо друго. Използвам абсолютно същия протокол, обаче когато питаш, вместо да питаш всеки един клиент да пита сам root сървърите и така нататък и пак да има копия на хост файла, всеки един клиент получава единствено и само един IP адрес на DNS сървър. DNS сървъра ще играе ролята обаче само на кеш. Тоест, вие питате този DNS сървър, ето ни стоим сега едно сървърче отстрани, ето ни го и тук е така, и имаме един клиент зад това сървърче, ето ни го един компютър, хоп, и сървърчето, готово. Сега, нашия клиент пита нашия DNS сървър какъв е IP адреса на FMI Unisofia BG. Нашия сървър първия път прави request към root сървърите, който отговаря за BG, записва си кои са DNS сървърите, които отговарят за BG. След това прави един request към тия DNS сървъри, които отговарят за Unisofia BG и записва техните IP адреси тук. И след това записва същото нещо за FMI Unisofia BG и така нататък, за всички по пътя си записва по записите, които вече е прочел. Следващия път, когато същия това нашия клиент направи request, вече заприема www.unisofia BG, нашия пичай тук, знае кои са IP адресите на DNS сървърите, които отговарят за BG. Не пита това. Знае кой отговарят на кои са IP адресите на DNS сървърите за Unisofia BG, той или той, не ги пита, защото вече ги знае. И след това знае кой е DNS сървъра за FMI Unisofia BG и тъй като го знае, направо него го пита, защото не знае само www.unisofia.bg, пита е то какъв е IP адреса на www-то. При което, заради този кеш, на практика реквеста става изключително бърз и става само един реквест към последния DNS сървър, който той знае. И тази информация той си я кешира постоянно, като всеки един доставчик се настроява сам DNS сървър. Вие, ако желаете и на вашия си компютър, и този клиент тук, ако желаете, може да си направи кешинг на им сървър на неговия си компютър. Няма нужда да ползва това на доставчика, няма нужда да ползва гугълския, може да ползва който си пожелае локално на неговия си компютър. Всеки един може да си инсталира DNS сървър и да използва той сам да си кешира това цялото нещо. Но това се зависи изцяло от вас. Има ситуации, в които наистина това е много полезно, но има ситуации, в които е напълно безмислено. Така, това, че е разделена тази инфраструктура, я прави доста надежна, поради простата причина, че така като имаме и кеширащи сървъри в мрежата, на практика няма един, който да прави лукъпи за абсолютно всичко в интернет, всичките хостнейми. В началото е имало ситуации, в които, ако имаме един домейн, който е бил mit.edu, в него сте имали, примерно, Library на mit.edu, имали сте, да кажем,
office.mit.edu, имали сте it.mit.edu и след това сте имали www-то на it.mit.edu, мейла на it.mit.edu и така нататък. На мейла пък сте имали, учудващо, но сте имали примерно още нещо зад мейла, да кажем Сървър 1 на този мейл и на практика Сървър 2 и така нататък, мейл IT, MIT Edu и така. Ако всички хостове в интернет ги записахме в един и такъв текстов файл, който ни от едната страна има някакви IP адреси, ако това всичкото го записвахме в един файл, тоя файл ще да става огромен и ще да бъде изключително сложен за търсене в него. Всякакви алгоритми ще да измислим, обаче тия милиарди, които имаме като хостнейми в момента, нямаше как да се лукъпват бързо абсолютно всеки път на всяка една машина. И това, че ние разцепваме коя част от тия неща, които сме описали, останала къде, на отделни сървъри, прави цялата инфраструктура много по-сигурна. Не, ето е това нещо, което се получава. По-сигурна и много по-бърза. О, какво направих? Така, разбирате ме на какво имам предвид, надявам се. Тази част се грижи само за това си нещо, знае много по-малко информация. Тази се грижи само за това си нещо, пак знае малко информация. Няма една част, която да знае абсолютно всичко в този домейн. И така е много готино, защото вие няма нужда да натоварвате една единствена машина, можете това нещо да го разпределите. Самия протокол е измислен по такъв начин, че вие много лесно можете да разхвърляте протокола върху мултипъл машини и това нещо да не... не е проблем. Причината пак е този дикши изваря тук, който показах. Значи, първоначално питаме някой от root серверите, като под някой се разбира, ако да кажем, че DNS сървъра пита, нашия кеширащ DNS сървър пита, то има и тия DNS сървър, описани и тия root сървъри. И това, което той прави, е да си избере един на рандом принцип. Като този рандом принцип, веднъж като си избере единия, след това следва следващия, след това следва следващия и така нататък. Този механизъм се нарича round robin, т.е. превърта ги всичките и продължава да ги превърта. За първия път, за първия request, си избира един рандом и след това от него почва да ги изрежда един след друг. И така е имплементирано, че след това вие като получите и тия DNS сървъри, вие просто си избирате един на рандом и почвате първия request го правите към този, втория го правите към този и така нататък. Един след друг ги избирате и почва да ги върти DNS сървъра. До момента, в който не рестартирате DNS сървъра, т.е. не може да рестартирате каунтера за това нещо. Избира си на рандом първия и почва да си ги върти. Готиното на това нещо е, че ако първия не отговори, може да отиде след това на втория. Ако втория не отговори, отива на третия и така нататък. Първия примерно се забавя с отговора и той директно пита втория. Такъв е протокол. Просто улеснен. Сега, тъй като нямаме повечко време, единственото, което искам да обсъдим, са термините. Имате стъп резолвър, се нарича, ако приложението ви пази кешира информация за резолвинга. Това нещо се случва примерно в браузърите. Всички браузъри имплементират кеш за резолвинга. Причината, това нещо ги прави много по-бързи, не правят мрежов реквест към DNS сървъра на доставчика ви, към Google и така нататък. След като веднъж научат информацията, която им е нужна на този IP адрес, трябва да се вържа, оттам нататък си я помнят те. Има много чести случаи, в които ако вие сте си апдейтвали DNS зоната, отваряте все стария сайт на вашия си Firefox. Това може да се случи по някой път със седмици, аз съм го виждал на Firefox, да не си клини кеша, не имаше някакви такива проблеми. Resolving Cache е близо до клиента, това е сървъра, който вие сте си сложили или на вашия компютър, или чието IP ви е дадено от доставчика, когато са ви настроили съответната мрежа.
След това имате authoritative name серверите. Authoritative name серверите се грижат за даден домейн. Така го наречем. Този домейн вие сте си го купили. Тук работа на регистрарите да ви обясня на бързичко. Значи имаме root серверите, имаме top level domain серверите. Top level domain серверите първоначално са се поддържали изцяло от Яна. Обаче след това хората са се усетили, че могат да направят бизнес от цялата работа с тия домейни и са решили, че ще направят следното нещо. Вместо Яна да се занимава, фирмите ще дадат хардвер и пари, ще налеят хардвер и пари в това нещо и ще плащат годишна такса, за да могат да менажират някои от top level домейните. Top level domain серверите. И вие си плащате на фирмите, които менажирате тия сървъри, за да могат те да поддържат top level domain серверите, а пък вие ще получите в замяна един домейн, който те ще запишат в техните си сървъри. И на практика регистрарите в момента се делят на два типа, такива, които на практика менажират top level domain серверите, т.е. те директно имат хардуера, който има top level domain серверите и такива, които си плащат на тия, дето имат top level domain сервери и просто ги използват, използват техните услуги и ги преподават на практика техните услуги. Така, authoritative name серверите не са тези. Регистрарите са само тия top level domain сервери. Authoritative name серверите са вашите name сервери за вашия домейн, за който вие сте си платили на регистрарите да ви се запишат в .com.net.org и така нататък зоната да запишат вашия домейн. И това тук, което е записано, имаме един домейн, който се казва ringlet.net. Зоната е ringlet, но .net не е зоната. .net ни е top level домейна. Сега mringlet.net е зона също, но тази зона е част от ringlet.net. И освен това, зона е и под зоната е тук на M. Имаме различни типове зони. Принципно имате top level зона, която ви е самия вашия си домейн. И имате subzони или също наречени subdomaini. Те са всички, които са точка домейна ви. Тоест m.ringlet.net е subdomain. www.google.com www-то е subdomain на google.com. Google е зоната. www също е зона, но тя е subzona или subdomain зона на google.com. В тези зони имате записи. Тези записи имат различни типове. Следващия път ще си говорим за тия типове записи. И освен това имате delegation на authority. Това на практика става като имате authority ви е root зоната. Тя е authority, т.е. тя има авторитет за всички top level domain зони. Тя няма авторитет за вашите домейни. Тя има авторитет само единствено за top level domain зоните. Един вид, ако случайно тя ви даде някакъв хост за нещо, което не е top level, не е .com, не е .net, не е някой от тия одита, това не е authoritative отговор. Следващото е от top level домейните за вашия домейн, там са записани няколко name сервера. Тези name сервери са authoritative за съответния домейн, който е описан там. И така както са authoritative name серверите, които ще получите от root зоната, от root серверите, ще получите 2, 5, 10 name сервера за съответното TLD. Примера, ето е тук, ето е тези тук, 4-5 DNS сервера, които са на Register.bg. Тези сервери отговарят за .bg top level домейна. Тези са authoritative name сервери. Зад тях може да има още други name сървъри, които да са кеширащи допълнителни, но тези са authoritative name сървъри. Те отговарят, те имат авторитета, те знаят кои домейни са в BG зоната. След това, всеки един от записите, които има записани за вашия домейн в тези DNS сървъри, показва кой е authoritative name сървъра за вашия домейн. Разбирате? Вие в горния записвате кои са, кои имат авторитета, кои имат правото да ви кажат истината за съответния хостнейм.
Защото вие може да питате N на брой на DNS сървъра в интернет за, примерно, какво е IP-то на google.com, но само тези, които са записани в .com QLD-тата, могат да ви кажат истината. На другите не можете да им вярвате, защото те не са описани в Google, в .com зоната и просто може да ви излъжат. И това е цялата идея. Така. Делегейшъна се случва по много прост начин. Просто тия аудитата се менеджират от големите фирми и IANA. IANA се разбира с тях на кои ще бъдат IP-тата и така нататък. След това имате тия аудитата, които се разбират с регистрарите и как точно ще се разменят паричките. Тия аудитата вече ви регистрират вашите authoritative name сървъри и вие се грижите за вашите authoritative name сървъри. Това е цялата работа. Оттам надолу вие се оправяте. Има разлика само при ревърса, ама ревърса ще ви го обяснявам следващия. Някакви въпроси, някой нещо? Да? Аз искам да попитам фактически да разбрах при първоначално обръщане преди ком да бях там до да. На една точка да. Всички до нея стигат в началото. В началото всички питат нея. А тая точка е няколко сървъра, като тези сървъри са описани в този текстов файл, ето ви го показах, ето... Значи... Не, тези са достатъчно много сървъри в интернет. Не, това, което теб те интересува е rootservers.net. Не, това беше. Да, ама... Секунда. От сървър сорок, да. Така, тук някъде имаше карта, секунда, map. А, ето е. Значи, това е разпространението на root сървърите по цял свят. Това ви казва коя буквичка къде я има в интернет. Използва се една технология, която се нарича Anycast. Следващия път ще ви го обясня това отгоре. Идеята е, че едно IP може да го има навсякъде в интернет и вие просто да имате най-близък вашия доставчик да се избира най-близкия рутинг до съответното IP по BGP протокола пак. И тук, както виждате, имате доста. Те тук са даже много overlapping, не се вижда. И тук също са много overlapping и не се вижда. Но по принцип имате огромно количество name сървъри, разпространени в интернет. Ето да зумнем и тук е така. Опс, затвори се, не? Даже в София има два. JL. Този е на VeriSign. Този е на ICANN. А защо имахме и F root servers? Имахме F root servers, той беше тук в FMA. Не знам защо го няма. Така, идеята е, че ние само в София имаме два root servers. И те, ние натварваме, т.е. в България най-вероятно ние натварваме само тези. Има някои случаи, в които примерно Варна и Добрич, Бургас, Русе, там тази част от интернета най-вероятно може би натоварва малко повече Букурещ, колкото София, но всички, които минават основния им интернет трафик, не български пиринг, минава през София, най-вероятно рут сървърите, които достъпват, само и тия двата. Така, и много интересното нещо е, че тъй като DNS използва UDP, на практика ти можеш да дигнеш тези две IP-та на, да кажем, 10 сървъра. По 5 сървъра за всяко едно IP. И просто да имаш load balancer, който да ти разхвърля трафика между тези 5 машини отзад. И по този начин можеш да разтовариш много лесно трафика. Тъй като UDP наистина можеш много готини магии да правиш.
Може примерно да направиш мут, в момента, в който дойде реквеста към лоуд балансъра, той да го изпрати на всички 5 сървъра и с този, с който не е много натварен, само той да отговори. Няма абсолютно никакъв проблем това да се направи. Не, има различни имплементации, ако ви интересува, специално за рут сървърите, има доста документация как работят рут сървърите. Самите рут сървърите. Това са много машини в интернет. Само, това е само за рут сървърите. След това имате друга документация как да си направите сами TLD, защото примерно .com също не се хендълва от една машина и очевидно пак с Anycast се хендълва от цял свят от много машини. .com имаме и в София със сигурност. Аз знам за един сървър, който хендълва .com в България. И както ни е случай с цифрови системи, които хендълват BG домейна, един от сърдомейните, един от authority name сървърите беше на не на Dixis, а както виждате на ASP.org. Така че има, дори за да сте сигурни, че всичко ще работи, то са сложили един сървър, дето не е в България. И така, идеята е, че винаги можете да го разфърляте това нещо, да го разцепите всяка една от тия точици. Тук може да разцепите много сървъри, много лесно може да скелне това нещо, без абсолютно никакви проблеми, защото нямате нуждата от директен... Ако ползвахме TCP, ще бъде много по-тежко, защото трябва да установим connection, да пазим state на connection и така нататък. С UDP няма state. Пращам request, очаквам отговор. Това е цялата работа. И това нещо може да го разцепиш на колкото си искаш сървър. Други въпросчета? Някой за бира? Добре да се ходя на бира, бе. Ай си ходим. Чао, чао.